като подигравка, както Черноморец. Как беше ПСФК Черноморец срещу 19-19. Да. Нали се срещнаха на някакво ниво в един момент? Като подигравка с футбола, така го виждам. Това имаше и по-рано, 2005-та. Трябва да се срещне той новия Портучановия Черноморец. Да. С Дражевия, ама Дражев в да. Коза. Смятам, че такъв матч е истинска гавра с... може би ще звучи пресирано гавра с българския футбол, но добре, гавра. Това е твое мнение. Мое мнение е, че това е гавра с историята на ЦСКА, да се срещнат две ЦСКА-та. Що ми харесва? Кои сме ние да... Аз не знам дали им харесва. Не съм убеден, че им харесва. Тъй като гледам на ето един отборник, на другия да им харесва. Не, аз говоря за феновете. За ръководството. Ами и за феновете не съм убеден, че им харесва. Еми не им харесва, това е гавра, това е... Не знам. Е, вижте, дори оператора как гледа. И на него не му харесва. Той е по-скоро от неразбиране, какво си говорим. И на него не му харесва. На никой не му харесва, но това е още една идиощина. Както имаше два църковни синода, няколко СДС-та, едно време с тирета. Имаше, да. Три бяха. Аз винаги се извинявам, когато се самоцитирам, но съм извел един основен такъв математически закон, макар че бях много зле по математика едно време. Законът ми гласи следното. В България всичко се дели, само лудостта се умножава. В общи линии. Е, сега, ако се замислиш, нали, делението е всичко се дели и по този начин умножаваме лудостта. Така е, добре. И това е. В футбола е също.